Така стигнахме до линковете. Препоръчва се линкове, които са изходящи към други сайтове, винаги се отварят в нов таб на браузъра, с цел, след като човека свърши работа с този сайт, да може да остане във вашия сайт. Това може да се прави и за вътрешни линкове също. Така. Отново за адаптивния дизайн и къде Google обявиха на този адрес, какво точно са обявили, че ще понижават в резултатите сайтове, които нямат адаптивен дизайн, когато се търсят мобилни устройства. Един инструмент, който пуснаха също колегите го споменаха, където може да тествате сайта, как се представя на мобилно устройство. Така, много се препоръчва да имате вътрешна търсачка в сайта, тъй като тя ви дава възможност първо хората намират това, което търсят, второ вие може да изследвате какво те търсят и да им го дадете, ако то не се намира на вашия сайт. Също така може да виждате дали е възможно да го има, но те да не успяват по някаква причина да го намерят. Също могат да се вземат мерки. Така, страница Page Not Found, страница 404, обикновено знаете какво представлява, една грозна текстова страница. Тук съм виждал фирми, които правят, фирми за дизайн, които правят красива страница, весела, забавна, но относно SEO оптимизацията, тази страница трябва да връща право на Header 404 към Google, а не Header 200, тъй като това прави множество софт 404 грешки, което принципно Google не го харесва и е проблем. Така, и в тази страница отново може да сложите линкове към някакви специални предложения. Ако е магазин, може да сложите някакви промоции и съответно да има няколко само линка. Препоръчва се да го няма главното меню, а да има просто най-важните линкове към началото, към определени категории, т.е. минималистичен дизайн на тази страница. Така, готови за споделяне, няма смисъл да го обсъждаме, препоръчват се силно и в продуктови страници, и в страници, които са някакви публикации. Така, възможност за коментари. Като тези коментари е хубаво да се направят не вътре в самата продуктова страница, на отделна страница. Отново ще ви доведе до отваряне на повече от една страница на сайта. Право минавам към трик номер 5. Хубаво е да направите, да карате хората да се връщат за нещо. Това може да го направите много лесно, като някаква дълга тема копирайтера напише, стигне до някъде и нарочно се направи продължение. Първа част, втора част и съответно може да има още повече части. Това ще доведе до завръщане на потребителите и ще подобри много метриките на сайта относно потребителско поведение. Така. И тук няколко идеи за неща, които могат да се правят извън сайта. Вече не е свързано с програмистка работа. Силно таргетиран трафик. За да го постигнете, може да си филтрирате рекламните площадки, ако ползвате дисплейна реклама. Например, ако е бизнес сайт, може да изключите сайтове за игри и така нататък. Съответно, отрицателни ключови думи в кампанията, да не влизам в подробности, всеки, който ползва AdWords е запознат. Така, и продължавам нататък. Да, нещо много важно, което са правени скорошни експерименти върху това. Търсенето по бранд. Търсенето по бранд е много силен сигнал за Google към момента. И нашата цел е, ако можем да засилим тези търсения, когато търси някой по бранд и след това влиза във вашия сайт.
Тук са едни от скъпите начини. Имаше такъв български случай, например сайта за времето Дали вали. Беше пусната телевизионна реклама. Нямаше никакви линкове към сайта, но той започна да се класира в Google по думата времето. И това нещо се дължеше на това, че хората търсят Дали вали в Google. Т.е. те търсят по бранда. Радио, предаване, билборд, така. Нека да видим малко по-изгодни начини за реклама, по-достъпни. Тук са описани всякакви видове печатна реклама, включително флаери, лепенки по коли, спонсорство, участие в събитие. Тоест навсякъде, където може да представите вашия бранд и в резултат на това хората да почнат да го търсят в Google. Много лесно може да направите видео фирмено, където да започва пак с показване на бранда. Съответно може да правите някакви експертни видеа по някаква тема, където и също да са брандирани. Напълно задължително участие на бранда, фирмени страници във всичките социални мрежи. Тези ще спомена само, тъй като говорим, че напредваме с времето. Да, просто една идея, която съм е тествал и работи добре. Правите игра, в която в условието е хората да потърсят по бранда. С две думи е това. Така. Другите неща, те са ясни, просто няма какво се обсъждат. Продължаваме нататък. Много е важно да си отговорим на въпроса какво искат потребителите. Това можем да направим с мониторинг на сайта, точно относно потребителското поведение. Отново съм написал какво може да ви донесе WebVisor на Яндекс. Единственият проблем там е, че интерфейс е на руски. Всъщност мисля, че вече има и английска версия, но най-малкото го пробвайте. Просто силно го препоръчвам. Ще бъдете приятно изненадани. Както казах, с него може да се открият проблемни страници в сайта. И това е акцентите, които мога да обобщя. SEO много се промени в последните 2 години. Колкото повече сме разнообразни в действията си, толкова по-добри резултати получаваме. Колкото по-активно комуникираме с клиента, за който работим, толкова по-добри резултати получаваме. Един от най-ефективните начини за реклама относно възвръщаемост на инвестицията. Да, дългосрочна инвестиция, но наистина е много ефективна. Така, поведението на посетителите, ако до момента не сте го следили, силно ви препоръчвам, защото този фактор се засилва постоянно. Има тренд. Всичките измервания, които са правени, се показват, че това как реагират потребителите на сайта е нещо, което Google оценява много силно. И това е. Благодаря ви за вниманието.